Уважаеми дами и господа, завърши коалиционния съвет на левицата, на който имахме изключително сериозната задача да оформим нашето представителство на предстоящите парламентарни европейски избори. Направихме опит да конструираме листи, които дават възможност за добро професионално представителство от една страна, от друга страна гаранции за това, че в парламента наистина ще влязат качествени специалисти, особено юристи, които са в състояние да работят изключително сериозно за изграждането на добра правна основа на държавата ни. И надяваме се да преодолеят щетите, нанесени от последния парламент на България. Ще си позволя да изчета пред вас утвърдените водачи на листи за предстоящите парламентарни избори. Благоевград, Христо Колев. Юрист, завършил Софийски университет, който предстои да води тежка битка с Корнелия Нинова и Делян Пеевски, разбира се. Бургас. Румен Петков. Няма смисъл да го представя. Бивш министър на вътрешните работи, лидер на АБВ. Основна част на левицата. Варна. Иван Иванов. Човек, който е доказал себе си в политическото си битие и в бизнеса. Велико Търново. Татяна Дончева ще представлява нашата коалиция във Велико Търново. Тя смятам, че не се нуждае от представяне. Един от водещите юристи в държавата ни. Виден. Михаил Миков, бивш министър на вътрешните работи, бивш председател на Народното събрание, преподавател в Софийски университет, изключителен специалист и в областта на политиката, и в областта на правото. Враца. Иван Малджански, Йордан Малджански, извинявам се, земеделски производител, един от най-активните в тази сфера, с изключително сериозни идеи как да се развива земеделието и въобще селското стопанство в България. Габрово, Иван Кабаева, тя е представлявала нашата коалиция в държавното управление на ниво област Габрово. Добрич, доцент Георги Кючуков, добре известен. Кърджали, Стефан Безлянков, специалист в областта на инвестиционния процес, проектиране и реализация. Кюстендил, Румен Петков, журналист, който има тежката задача да се пребори в този тежък район за доверието на избирателите. Ловеч, Гриша Нинов, човек, който е доказал себе си в областта на стопанското управление, председател на РПК ТТВН. Монтана. Варианти. Имаме няколко варианта, предстои да уточним кой ще бъде водача на листата. Пазарджик Лидия Чурбанова, която представлява движение 21. Перник Петър Петров, заместник председател. Петър Първанов, заместник председател на АБВ, общински съветник в Перник. Плевен, професор Янко Янев, един от водещите ядрени специалисти в държавата ни. Той ще бъде част от европейската листа. Пловдивград, Валери Жеблянов, няма нужда от представяне. Според мен, с амбицията за силно представяне в Пловдив и Пловдив област, където наш водач ще бъде Александър Андреев от БЗНС Александър Стамбулийски. Разград, Милен Христов, юрист, ще поведе листата в тежкия за успех Разград, но с много оптимизъм и воля, надявам се да го постигнем. Русе, Валерий Иванов, човек, който се занимава с бизнес, доказал себе си. Силистра, Кристиян Калчев, специалист в държавното управление и правото. Надяваме се, че ще получим изключително сериозна подкрепа на цялата област. Сливен, предстои да уточним своя кандидат, както и в Смолян. София, 23-ти многомандатен избирателен район, водач на листа ще бъде Татяна Дончева. В 24-ти многомандатен избирателен район Пламена Заячка, един
млад представител на коалицията Левицата, 25-ти район, Михаил Миков ще поведе лидерската битка, така да се каже, в 25-ти район. Ние разчитаме на изключително сериозна подкрепа в този район и се надявам тя да бъде реализирана като наша победа. София област, Данаил Георгиев, заместник-председател на движение 21, човек, който прекрасно познава София област и работи в нея повече от 10 години. Стара Загора, доктор Цветеслава Гълъбова, надяваме се на изключително сериозна подкрепа в Стара Загора и смятам, че на 8 май ние ще получим първите отзиви за посещението в и представяне на нашата листа в Стара Загора. Търговище, Светлозар Златев ще поведе нашата листа. В Хасково предстои да направим своите уточнения. В Шумен енергетика Димитър Ковчазов ще представлява Левицата. И в Ямбол Здравко Златаров. Смятам, че сме предложили една сериозна група от хора, които да представляват Левицата изключително професионално, качествено, така че да имаме изключително сериозни хора, които да направят възможно участието на Левицата в следващия парламент. Да не забравяме, че Валери Жаблянов ще поведе Европейската листа на Левицата. Един човек, който е доказал себе си и като експерт, и като политик, и като морал. Това е била нашата цел при настоящите парламентарни избори и европейски, разбира се. Ние се надяваме на сериозна подкрепа от обществеността и, разбира се, да покажем, че когато хората притежават устойчивост, морални качества, необходимия професионализъм, могат да получат и доверието на българските граждани. Благодаря ви. Въпроси, ако имате. Кой друг, освен на Валери Жаблянов, ще присъства в Евролиста? В Евролиста ще присъстват доста хора. Предстои окончателното уточняване на състава на Евролистата. Професор Янко Янев ще присъства в листата със сигурност. Разбира се, предстои да уточним и представителите на съответните политически партии, които ще вземат участие. Представители в тази листа участие ще вземат и представители на политическо движение Социал-демократи. И аз се надявам да имаме една, разбира се, и на БЗНС Александър Стамбулиски. Там ще бъде Александър Андреев, представител на БЗНС Александър Стамбулиски. Ще имаме широко представителство, което практически да ни позволи да се борим за доверието на българските граждани. Добре, как според вас ви се отразява напускането на Майна Маловина? Ами, не знам, аз повече се тревожих как на тях им се отразява. Честно казано, смятам, че ние сме показали своята последователност. Левицата беше създадена преди почти две години. Реално погледнато, направихме своето участие в първите парламентарни избори през 23-та година и съответно в местните избори, като на местните избори успяхме да удвоим резултата си. Надявам се да запазим тази тенденция и да имаме добър резултат. Както ви казах, ние водихме разговори с всички на много широка основа. Ваня Григорова постави условия, които за нас са неприемливи, така че нямаше как да продължим съвместната работа. Тези равнопоставени политически субекти, които участват в Левицата, не приемат еднолично ръководство. Ние сме свикнали на сериозен политически диалог, включително на противоречия, които обаче се решават в условията на диалог. Смятаме, че демократизма изисква особена политическа култура, която позволява воденето на добър коалиционен диалог, за да се стига до единни решения. Искам да подчертая, че ние нямаме никакви разногласия при формирането на листите в момента като политически партии, които участват в коалиция Левицата. Ако успеете да влезете в парламента, ви са недопустимите партньорства и с които сте склонни да преговаряте за участие в управление? Хората, които използват недопустим език в обществения и политическия живот на България, нямат нищо общо с Левицата. Ние сме диалогични. Ще водим диалог с всички за постигане на нашите цели, но в никакъв случай не смятаме, че имаме право да вървим в колаборация с хора, които доказаха липсата на морал публично. А такива представители имаме достатъчно и в ГЕРБ, и в ДПС, и в Продължаваме промяната. Аз няма не само лексикалния багаж, който нас. Разбира се. Лексикалният багаж е съчетан с начин на мислене. Благодаря.